Здравей, Никола. Здравей. На вечерието сме на поредната твоя изложба, самостоятелна, в Brave Creation. Какви са твоите усещания и нагласи? Еми, тук се чувствам на едно много близко и топло място, тъй като самата галерия е на улицата, на която съм роден и живея. И тя има някаква интимност, което е за пръв път различно от всички други места, където съм излагал. Усилено и усърдно подписва авторски тиражи. Thank you.
Да, за хаби си ги за грил на и имам някои други за... На масичката да дам. Взимахте ли си чашки? Индианска нишка към сърцата. Защо нямате чашка? Това е твоята музика за папата, нали?
Браво, Дари! Чудесно! И трябва да поздравиш дъщеря си, няма как. Аз вече го чух това нещо и ме трогна. Много е хубаво. Браво, Дари! И освен пак да е целуна нещо. Нищо друго. Как бе, тя ти е душичката, бе?